Здравей, аз съм Мишо. След срещата за продажби в Амазон в събота получих няколко въпроса, които са, общо казано, имам продукт, който правя, искам да го продавам в Амазон. Първо, има ли смисъл и второ, в кой Амазон да го продавам. И понеже няма лесен отговор на този въпрос, не е толкова еднозначно и не е нещо, което мога да кажа за секунди, за минути. Ще направя сега един пример, нещо, което мога да нарека дори кейс стъди, за това как бих проверил за даден продукт. За примера съм избрал един продукт, който доста така ми допадна. Снощи си говорих с създателя на този продукт, на този бизнес, iGreet. Това са картички с те наречената добавена реалност или аргументите реалити. И избрах този продукт, понеже това е нещо, което смятам, че хората, които го правят, хората, които го продават, нямат реална конкуренция. Дори извън България, когато става въпрос. Това мисля, че е продукт с висока добавена стойност, продукт с интелектуална собственост, така че със сигурност няма да е лесно за това, че съм го показал сега видео, някой да вземе утре да продава такива картички в Амазон, както примерно като покажа с клъвчета за iPhone, които има 1 милион. Такива. За iGreet, това, което направих, основателя Вичо ми каза, в момента продаваме в Amazon.com, ама сякаш нищо не се продава, ползваме Vendor Express, което е едната от няколкото по-скоро валидни налични платформи за продажби в Amazon, но нямаме продажбите, които искаме. И отворих аз, почнах да разглеждам сега какво се случва. И това, което виждам, по-скоро там, където започнах, беше да видя горе-долу какъв пазар има за такива картички. Отворих в Англия първо, написах Greeting Cards. И съответно почнах да разглеждам какво има като продукти. Ползвам този Jungle Scout приложение, за да ми даде ориентировачно какви са продажбите на тези Greeting Cards. Но тук поне виждам и знам, че първият продукт е Amazon Gift Cards, които първо имат страшно много ревюта, второ не са директен конкурент на това нещо. Би ги изключил от това търсене и това ми дава, че средно по 170 продажби на месец и средно 34 ревюта, което го намирам за доста добро отношение между брой продажби и ревюта. И тук идеята сега, виждам това нещо, че мога да заключа, че ако се появя някои от тия първите 2-4-5 места, 5-80, мога да продавам по 100 такива картички на месец. Нещо, което сега друго трябва да отбележа, да споделя, че цената им е ниска в кавички. И казвам ниска, поне виждам и обърнам внимание вече, че се продават много бройки наведнъж. Тоест за цена 9, 10, 20 паунда се продават примерно 20, 60, 14, 30 картички, което сега е малко по-различно от това, което предлагат iGreet, като ценови диапазон. И следващата стъпка е да вляза в всеки един от листингите, по-скоро в някои от листингите, и да започна да чета ревютата. Тоест, тук съм отворил един от продуктите, който се продава. Той се продава 30 картички за рожден ден на цена 11 паунда. Това са някакви, да кажем, обикновени картички с такъв размер. И бих чел ревютата, ще започна да чета ревютата, за да се ориентирам каква е причината хората да са си купили тези картички. Дали са си купили, понеже
това нещо е много ефтино, дали си купили, защото са им трябвали много картички едновременно, дали си купуват, защото искат да имат много картички налични вкъщи за някакви случаи, за да разберат какво го води клиента. И по същия начин, следващия листинг и така ще отворя да прочита доста ревюта, за да се ориентирам какво мотивира човека да влезе в Амазон и да си купи 30 картички за 11 паунда. И горе-долу по този начин ще се опитам да разбера дали ако дали мога да им продам 2 картички за 11 паунда. Виждайте, нали, тук, че една картичка на игри $5. Това на тема как да разбера дали има смисъл, дали мога да вляза на пазара. Тук в UK пробвах с още една ключова дума, Birthday Cards, за да проверя дали за тази ключова дума има трафик, има търсене на предлагане. Тук пак по подобен начин Amazon Gift картата присъства, така че бих я изключил и това пак ми дава дори 320 продажби на месец. Тук цената е по-ниска за 5 паунда, така че тук пак трябва да се обърне внимание дали цената е такава, защото се продават по една картичка и тук има кутия с 10 картички. Каква е причината хората да си купуват тези работи? По подобен начин стоят нещата и в щатите. Тук има някои интересни аномалии, които забелязвам. Примерно този продукт, който е на второ място, тези 50 картички, които продават около 200 на месец, тези продават 115 на месец и имат само 2 ревюта, което е доста изненадващо. Гледайки, че те с 2 ревюта продават повече, искат да продават горе-долу колкото човек с 500 ревюта. Така че това е нещо, което бих наблюдал някой път, да видя дали не е следствие на някаква промоция, някаква сезонност на точно този продукт. По подобен начин с Birthday Cards. И отново бих отворил да прочита ревютата, за да видя тези хора, защо се купуват тези картички, защо се купуват 36, защо се купуват 40 картички от Amazon. Това на тема има ли смисъл от този пазар? Тоест, до тук със сигурност има хора, които търсят да си купуват тези картички. Способно да купуват такива подобни картички. Сега въпросът, използвам да покажа какво представляват листингите на iGrid и какво мисля аз за тях. Това са някои от продуктите, които има налично, които се продават в Amazon. Първото нещо, което на мен ми направи впечатление, защото с нощта го споделих с обучили, като се говорих с него, е, че продавайки по една картичка, цената им е сравнително ниска. И това прави продукти да взят като add-on item. Тоест, човек не може да си купи само една картичка, трябва да комплектува с нещо друго в поръчка. Когато отворя листинга, всъщност дори да отворя листинга, виждам, че много малко от картичките имат ревюта. Дори да има някакъв трафик, хора, които влизат да разгледат тези картички, според мен те трудно биха се доверили на някаква картичка, която струва $6-7 или премиум продукт, но няма никаква ревюта. Тоест набавянето на ревюта е доста важно. Тук вътре в самия листинг, той е доста добре направен. Не съм питал обича дали той сам ги е правил, или но това е следствие на записването за тази програма. Основателя. Те са в момента продават като част от Amazon Launchpad, което е програма за стартъпи за стартиращи компании. И тук, което това дава възможност да изглежда толкова добре, да има снимки, да има доста описание, да бъде доста красив, доста добре направен листинг. Има също видео тук в
в листинга, което се позволява на компании, които продукти, които се продават директно от Amazon. Че този продукт се продава директно от Amazon. И тук нещо като причина защо не се продават тези продукти от начин, който се иска на компанията, на лично на основателя, е, че освен малкото ревюта, това, че според мен компанията iGreet, марката iGreet не е позната в щатите. Това, което гледам на Amazon.com. И причината за това нещо, по-скоро следствието, това, че не е толкова позната компанията, е, че хора не влизат да я търсят. Amazon като вендор, като продавач, като търговец, т.е. в този случай, в който iGreet продават на Amazon, който представлява Vendor Express програмата, и там Amazon се грижи за маркетирането, за продажбите, за всичко свързано с продукта. Това е удачен вариант, когато дадена марка е много популярна, когато хората влизат и се търсят. Това е нещо, когато даден продукт е много търсен, което според мен не е случая с iGreet. Така че от тук е това, което бих казал като обобщение за това какво е iGreet и как бих подходил аз към него. На първо място да видя защо хората си купуват такъв тип подобни картички. Следващото нещо, на второ място, бих потърсил възможност, дали е възможно тези листинги, красивите, хубавите направените листинги, да се комбинират с parent-child вариации, т.е. всички картички, които предлагат iGreet, да влязат под една обща шапка. Това ще даде възможност на продуктите да споделят своите ревюта. И примерно едно ревю, за която и да е картичка, ще бъде отбелязано на всички останали картички. И в случаят точно, според мен, картичките са точно такъв свързан продукт. Също ще даде възможност да се правят комплекти, т.е. две картички от даден вид, да бъдат също част от този parent-child listing. Също може 4, 6, 8, ако има нужда и повече картички. Бих търсил възможност да увелича стойността на една картичка, на една поръчка, на една транзакция, за да не излизат продукти като add-on item. Последващ бонус от това нещо би бил, че ще даде възможност да се правят промоции, където промоционалният продукт е една картичка, който се продава с цел да се вдигне продукта и след това, след като продуктът вече е набрал някаква скорост, да остана да се продават по-големите комплекти, т.е. тези, които са 2, по 4, по 8 бройки, които всъщност да носят печалбата и да възвърнат разходите и инвестицията за тази промоция. Това е нещо като демо продукт да бъде една картичка, или като мостра, или като тестов продукт, който да бъде даван на клиенти с голяма отстъпка, така че да ги приобщи, да ги запознае с марката, да ги запознае с продукта, тъй като, както споменах в началото, това нещо с добавената реалност, с използването на мобилно приложение, което да разкаже още една история, да разкаже история за картичката, е нещо, което според мен хората все още не търсят. Нещо, което компанията iGreet трябва да научи своите клиенти, че съществува първо като продукт, след това да може да го продаде. Надявам се това видео да ти е било полезно и да ти даде някаква идея, някаква методика за това как да научиш, как да разбереш, как да провериш дали даден продукт има интерес, дали даден продукт се търси в Amazon и какво можеш да направиш, за да го подобриш, да го продаваш и така. Остави ми коментара за видеото, задай ми някакъв въпрос, ако имаш с него. Това ще ми помогне да продължавам да генерирам такова съдържание, да ти пращам неща, които са ти полезни и които са ти любопитни. Благодаря. Чао!